Здравейте, казвам се Димитър и съм завършил бакалавър в Стопанска академия град Свищов. В момента продължавам да изучавам тази специалност, но на много по-високи нива. Искам да се обърна към тази годишните кандидат студенти с препоръка да запишете тази специалност поради причината, че това е специалност, която има огромен обхват на действие и може да се развиете в много бизнеси. За целта, за тези, които не знаят какво е маркетинг или не са чували, ще се опитам да ви докосна. Защото това е идеята на маркетинга, да докосва всеки един и да им предоставя това, което имат нужда. Скъпи дами, вие какво правите във вашето ежедневие? Обичате се провокативно, обичате да грабвате вниманието, да оставате дълготрайно впечатление, да грабвате вниманието. Това е, вие не осъзнавате, но вие всъщност прилагате маркетингови стратегии, тактики. Това е една част от маркетинга. Също така, замислете се за една марка чанта или рокля. Залагам се, че в момента ви изникват 2, 3, 4. Това е дело на маркетингови специалисти, които с годините са се опитвали да изградят това име в вашето съзнание, за да изниква на първо място. Към момчетата. В вашето свободно време вие играете игри, ходите на дискотека. Не сте ли се замисляли или не сте ли мечтали да бъдете от другата страна? Защо? Защото за да стане една игра популярна, да играе толкова милиони геймъри, седи един маркетингов отдел, който популяризира тази игра и прави тази игра да бъде толкова известна. Също така, като отидете до магазина, заставате пред щанда да си купите вафла. Пред вас има 20 различни вида вафли. Вие избирате една. Коя е тази една, която ви е докоснала най-силно в своята реклама? Това е маркетингът. Това е нещо, което трябва да го усетите, но за целта първо трябва да се запишете, да опознаете и след това да решите в коя област да се развивате, защото маркетинга има, както вече споменах, много голямо поле на изява и оттам нататък вече вие преценяте къде да се развиете. От вас се иска само едно, да имате желание за развитие и да не спирате да надграждате своите умения. А за всичко останало ще се погрижат преподавателите, които са минали вече по този път и мога да ви гарантирам, че ще ви обучат на световно ниво. Това е, което исках да ви кажа. Приятен ден и се надявам да се видим скоро.